Уважаеми дами и господа, здравейте! Синия цвят, Касиния 005, засечено хванато от мен Антони Найденов, същия. Какво ви кажа за днеска? По-малко от 48 часа, може би станаха 48 часа, падна ми полицейския буркан от пътна безопасност, но по случая щастието проблема е за пак нещо, но нека да погледаме малко с спокойствие, защото хванаха една хубава светлина. Знамето се вижда, само това нещо да ви кажа, просто изчаквам, защото не съм запознат, не съм погледнал в сайта, държавните сайтове, националните сайтове, национално по географски ширине е достатъчно икономическия термин, политически. Чака се да видим националния трибагреник на Република България с една демократична просто синя за първи и втори пример проектантска идея на държавата. Да е по-лесно, по този начин ще го представим в нашите медии и радиа. Само секунда, много сигнал.
Да. Просто габарита ми сега го наместих. Това е на спортното бежу от края на 90-те години. При смяната имаше, може би 30, по-малко 15 секунди. Трябва да изчакам, предполагам, че до минута, може би 2. Не знам какво е времетраенето относно диапазона на целият цикъл на фонтана. Ето, виждате националният кръбаграник по един правилен начин, красота, изящност. Проверяваме естествено знамето горе, да няма някакъв проблем, да имате на предвид. Аз бях този надявам по един правилен начин и на представата.